Здравейте, пичи, добре дошли в трети епизод на Kerbal Space Program или четвъртия епизод на Kerbal Space Program, вече често казано не знам. Днес ще се опитаме да изпратим апарат към Луната. Ще се опитаме да изпратим апарат към Луната и още как. Първо искаме да го изкараме в стабилна орбита около Земята, 160-260 е малко. Това може би трябва малко по-назад, защото иначе орбитата не е кръгла. 270-115 е not good. 250-130 пак е not good. 128-260 с малко повече въображение. И... колко е трудно. 230-140, както и да е. Важното е да имаме една стабилна орбита, около която трябва да се нагласим. Отнеми, искам да ви кажа, изключително много време. Имаме ли контрол? Ой-ой-ой. Ние почти нямаме контрол над апарата, което най-вероятно ще означава, че е супер трудно да се нагласим за маневрата си. Това ще отнеме много, много, много време. Скоро трябва да маневрираме. Чайте да удара един quick save тука. Трябва да изправим към маневрата. Синьото маркерче на нав бола ни в момента. Момент. Изпуснахме го. Чайте да quick loadнем. За да го наместим по-добре. Вижте, сега е наместено. Чакай. Не така. Ето така ли трябва да го движим? Не, ето така. Дали ще оцелим маневрата? Мисля, че ще я оцелим почти. Момент да го спра. Сега само трябва да го донаместим. Оп, така. Сега, от какво се състои тази ракета? Тази ракета се състои най-грубо. 1 минута 3 секунди горе-долу трябва да горим сега. Тази ракета се състои най-грубо от няколко части. Това хубаво нещо отпред цялото, с тези малките двигателчета и всичко тук, и пилота и всичко, това е нашия лендър, който трябва да кацне на Луната. Така като гледам обаче, няма да имаме достатъчно дълта ви да се качим в орбита и най-много не трябва да рестартираме нещата. Направо, но сега се чудя, има ли как? Маневрата ни е тук, ние горим. Има ли как, се чудя аз, да направим нова маневра, която директно да ни стрелва към Луната? Честно да ви кажа, по-скоро не. Защото Луната, ние трябва да започнем да правим маневрата някъде от тук, за да може да се завъртим към Луната, тъй като дори докато летим, планетата оказва гравитационно влияние, т.е. ние никой не се движим по права линия към Луната. Това е включително и при Луната и Земята. Ние... няма да имаме достатъчно дълта ви обаче да се качим в орбита. Ще трябва да изстреляме ракетата наново, но... Voyager, примерно, ако погледнем Voyager, който е излетял от Земята, никога не се е движил по права линия. Напротив, той се движи около Слънцето. Нали, колкото повече се отдалечава, да речем, толкова по-права става траекторията му и накрая почти права. Но, примерно, Voyager е минал, доколкото знам, Voyager е направил един гравитационен асист с Юпитер, т.е. нещо ето такова, хоп, и се е завъртял след това натам. Той се направи нещо такова... Но продължава да се... Докато гравитацията на Слънцето оказва влияние около него, няма свършена работа. Така. Нека се съсредоточим обаче върху сегашната си маневра и невъзможността да отидем в орбита. Най-вероятната необходимост, сега чакайте да изключа двигателя и да видя от тук мога ли по някакъв начин да стигна до Луната. Чакайте да направя маневра. Трябва много смело и ще отидем чак назад, за където естествено няма да имаме достатъчно дълта ви за Луната. Но какво да се прави? Така ще избягаме от Кърбън. Като цяло това не е желателно, защото не е това целта на упражнението, но за да стигнем до Луната се нуждаем от нещо... Опа! Нуждаем се от нещо ето такова. Така ще се засечем с Луната, ако си поиграем малко. Ето тук имаме Encounter с Луната, Periapsis и така нататък, но... Нека да пробваме да изстреляме ракетата отново, понеже... Не може да ревъртнем, явно, що сме сейфнали. Това не го знаех. Няма да влезем и в орбита, така че можем да съберем какъвто можем science тук и да видим
Дали няма да изкараме нещо, кой знае какво. Тук ще имаме относително малко. Дайте да видим, тук съм донесъл разни работи в сервис Б, всичко е толкова тъмно. Може да погледнем мистеригото, което не ни дава толкова много сайенс. Имаме и термометър, аха! Термометър, който ще ни покаже нещо много интересно. Който ще ни даде 16 сайенс, като се върнем. И даже имаме втори термометър, къде, който не виждам. Аха, ето го, втория термометър, който ще ни даде още толкова сайенс. Супер! Ако вземем Crew Report от Jebediah Kerman, той ще ни даде ли нещо? Нищо, но тъй като апгрейднахме разни сгради, вече може да излезем на EVA и може да вземем EVA Report, който ни дава, уха, невероятните 16 Science. Така че най-доброто, което може да направим в момента, е да се обърнем към ретрограда. И щом се обърнем към ретрограда, да запалим яростно нашите двигатели и да се приземим безопасно с парашутчето. Безопасно с парашутчето към вкъщи. Искам да се наместим само. Мисля, че ако горим, се местим малко по-бързо. О, да, вижте. Колко по-бързо се обръщаме към ретроградния вектор, така. Ето го идва. Идва. Сега газ до дупка. За да забавим падането си. Тоест, няма да даваме сега газ до дупка, но ако ускорим положението и влезем под атмосферата, със сигурност ще можем да даваме газ до дупка. 50 км остават. Активираме двигателя в този момент. И това не е хубаво да го правя на Time Acceleration, понеже много бързо ще изгорим в атмосферата. И когато горивото ни свърши, ще започнем да действаме другите двигатели. Гледайте сега. Дари кацко. Почти ще може да кацнем, от ваше нощно кацане. Почти, даже знаете ли какво? Дайте да пробваме да кацнем, ама това тук не е земя. Което ме лично ме притеснява. Може ли да стигнем до земята, примерно, че там? Вижте какво хубаво местенце. Колко по-приветливо е за кацане. Моля това да го затворя, това забравя да го затворя. Не. Искам да ме стабилизираш. Гадинко. Върви натам. И нагоре. Мисля, че успяваме. Трябва да се насочим максимално направо. И мисля, че от тук нататък трябва да се погрижим само за нашето безопасно кацане. Само да видя. Маневрата ни наистина ли ни води към... О, нищо не мога да видя. Към земята. От това, честно казано, малко се съмнявам. Мисля, че трябва да се наклоним още една идея. Опа, късно е вече. И за такива работи. Трябва да забавим падането си. И да се опитаме да се насочим натам. Да направим това скокче. Хайде, ракета. И горивото ни свърши. Което означава, че сега се отделяме от този лендър, който трябваше да се приземи на Луната. Обаче за него, съжаление, не успя. И затваряме най-накрая хача. О, той пада във водата брутално. Между другото, видяхте ли колко е реалистично? Първо падна и след това чухме звука. А това е толкова добро. Много е важно да не се приводняваме на Acceleration, защото това ще доведе до пагубни последствия върху нашия кораб. Дали сега на 60 метра, 50, 40, 30... Тях може да ги изчакаме. Вече падаме с около 6 метра, което означава, че... Точно така, нищо няма да се счупи. И ще можем да приберем нашия космически кораб, който изпълни мисията си частично и ни донесе невероятните 50 Science, което не е малко. Мисъл, нещо е. Плюс това малко пари си върнахме. И Jebediah Kerman достигна до нови висоти в своята кариера. Преди да отидем в Research and Development, ми се иска, а апгрейднах доста от сградите, между другото, за да можем просто. Иска ми се да купя ето това нещо. Това ни дава различни части за самолети. Това, което аз се притеснявам, е, че май не ни дава... Дава ни двигател, но не ни дава гориво.
по абсолютно никакъв начин не ни дава фио танкове. Което принципно не би било проблем. Но ще трябва да купим и това. Така че по-добре да пазим този Science и да се опитаме да направим нещо по-ефикасно. О, тук имаме, вижте какви хубави горива. О, имаме и фюл лайнове. Интересно ми е къде са стратовете, защото ми трябват изключително много тези стратове. И предполагам, че не мога да ги държат от мен то. А, ето ги. О, това променя играта, пичуй. Имаме и... Охо, имаме Бранда Къпор. Иха. Имаме и адаптор. Това е огромно, защото знаете ли, точно тези части ни трябваха, за да построим ракетата си. Чакайте сега да заредим ракетата, която бяхме направили, която е Untitled Spacecraft. Тя ли е? Това е нашия лендър. Така, това е само нашия лендър. Така, а сега да видим какво може да направим сега с тези нови части. За да не се клати той. Дайте да пробваме да изстреляме ракетата отново. Така, това, което имах с абсолютна сигурност, са ето тези приятели, общо 6 от тях. Така, 6 от тях. Така, с един двигател най-отдолу. С този Fancy Schmancy двигателя, който ушки ми е много добър, ама ние всъщност знаем, че не е. След което имах декъпъри, но вече имаме други. No Fuel Crossfeed, супер! 550, значи тези декъпъри би трябвало да са по-добри. Ще използваме 4 от тях. А, не, това са големите. А, това просто са големите декъпъри. Окей, няма проблем. Така. Ето тук. О, вече имаме стратове, колко се вълнувам. Даже знаете ли, заради ето този адаптор, можем да използваме по-големия двигател. Което е също супер яко, защото този двигател до сега нямахме как да го ползваме. Скипъра. Не съм сигурен, че той ще си говори обаче добре с... Така, значи имаме първо такива бустери. След което имаме още декъплери. Ето от тези, под тях. Имаме още бустери. Имаме от големите бустери. Които си мисля, че няма да се разбират с големия двигател. И така, както гледам, май съм прав, затова ще сложим просто обикновения двигател, който е доста по-лек и удобен. Така, тук имахме... Естествено, аеродинамични винглети, които придържат ракетата ни и помагат да не се срути. И като цяло мисля, че до голяма степен май-май това е всичко, което имахме преди. Обаче сега нещата се променят. Вече няма да се клатим, понеже ще имаме стратове. И тези стратове ни позволяват да свържем нещата така, че да не се клатят. И сега като имам стратове, съм много-много по-силен, защото мога да направя примерно нещо такова. Хоп. Хоп. И ракетата няма да се клати толкова. И това може да ви се струва малко, но всъщност е огромно. И примерно ето тези горните бустери, също няма да им позволим да се клатят. Защото ще ги свържем. Това е супер. Вече сме много по-стабилни, много по-аеродинамични. И понеже имаме тези лаунч клампове, можем да си сложим такива неща, които допълнително да стабилизират ракетата ни при излитане и да ни дадат малко повече височина. Мисля, че трябваше да ги хвана и да ги смъкна така, с което трябва да взема цялото нещо и да го смъкна до тях. Не, мисля, че трябва да смъкна него. В смисъл, объркан съм. Мисля, че трябва да смъкна него и вече тях мога да ги наглася. Да речем ето така. Аха, супер! Така, ракетата ни вече изглежда като истинска ракета. Единственото нещо, което трябва да оправим е стейджинга. Така, тези лаунч клампове са първото нещо, което се активира заедно с големите бустери и с този двигател. Така че, трябва да прехвърлим двигателя тук. След което, ето тези декъплери се активират. Така, на това е само начин. Ето тези двигатели трябва да ги преместим нагоре. Активират се тези декъплери. След тях се активират ето тези бустери, точно така. След което те се отделят. Значи ето този стоич трябва да преместим тук.
това идва в един стейдж под него, с което се активират тези работи. И тук ни трябва само още един стейдж, в който да преместим това нещо. Би трябвало стейджинга ни да е готов и да видим дали сега с трътовете ще успеем малко по-добре да се справим с излитането, което беше изконно проблемно в самото начало и не бяхме достатъчно стабилни, за да вземем такъв завой, но сега с трътовете смятам, че би трябвало да нямаме проблем. О, вижте колко по-стабилно изглежда ракетата, закована на място. Броенето е обратно. 3, 2, 1. О, колко по-стабилни сме. Няма въртене. Всъщност, ракетата ни не е закачена. И не сме чак толкова стабилни. Аз се опитах да я закача и не знам защо не се е закачила. Но вижте как ракетата вътре се клати. Не, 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 това не ме устройва. Това не ме устройва. Взел съм тези стратове. Ще използвам тези стратове. И нищо няма да ме спре. Това не ме устройва. Аха, ето сега би трябвало да имаме. Опа, момент. Този страт. Не, не. Какво направих? Беля направих, искам да взема ето този... Как ти де? Как мога да взема стръта? Не, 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 не. Махаме това. Ами, от едната страна ще има един стрът отгоре. Смятам, че е голям проблем. Така, сега имаме навсякъде такива. Нека да сложим по още един. Който да задържа ракетата. Да не се клати. Дайте още, още, още. Стратовете със сигурност не могат да ни навредят. Така че ще ги използваме по-много, за да не се клати нашата ракета. Това е супер важно при излитането. Супер важно е при излитането ракетата ни да не се клати. Защото иначе ще го закършим адски много. Сега отпускаме лаунч клампове. 3, 2, 1. Излитане. И сега вече би трябвало да не се въртим. Би трябвало да сме стабилни, аеродинамични, да може да направим един хубав гравитационен завой, за да се изкачи нашата ракета до орбита по нормален начин. А сега да видим, стабилни ли сме? Хо-хо-хо, колко сме стабилни! Това е мечтата. Това е просто мечтата. И тези огромните бустери са толкова добри. Директно изключваме в момента двигателя. Оставяме ги. Накланяме ракетата колкото можем повече. Виждате, тези бустери сами, почти без да използваме гориво, ни качват до 11 км. Даже ще ни качат до още повече. Искам само да погледна орбитал картата набързо. Дали правим добра арка. Може, тези бустери са толкова добри. Заслужават си парите. Изключително скъпи са. Но са доста добри. Пускаме двигателите леко. Безпроблемно отделяне. Дигаме двигателите на максимум и продължаваме сега, включваме новите бустери, които вече би трябвало да ни изведат до суперорбиталната арка. Изключваме двигателя и се накланяме на почти 90 градуса. Ей, дали ще се обърнем? И... Изглежда сякаш се обръщаме. Завиваме като че ли? Защо завиваме? Горивото ни изтече и ще трябва много бързо да коригираме позицията си, защото всъщност сега чакайте, ето тук, на ето тази височина, няма ли как да направим маневра, която да ни вкара в орбита? Неп, дап, момент. Периапсис 111. Периапсис 102, апоапсис 180. Няма да е най-кръглата орбита, обаче здраве да е, тъй като ние наистина просто се нуждаем от това да влезем в орбита, но не мога да се завъртя към маневрата си, което е страхотен проблем. Страхотен проблем е това. И ще се завъртя по много сложния начин натам. Което ще бъде тежко. Но трябва да го направим. Ето е маневрата ни. А тук трябва много. Не. Дори не знам на коя посока да се завъртя.
Това е супер депресиращо. Оп, ето я. Ето я маневрата, ще я оцелим. Ще оцелим. Хайде маневра. Хайде. Ооо! Идеално. И сега започваме да горим с нашия двигател към маневрата си. Което е супер. И би трябвало да се намерим в орбита около Земята. Тази маневра, мога ли малко да я изправя? Да, оп. Дали може да коригираме инклинацията си? Трябва леко да се помръднем. Ето го помръдването и сега би трябвало да изправим орбитата си, освен всичко останало, надявам се. Не знам дали ще имаме достатъчно делта ви. По-скоро не. По-скоро без изправянето на орбитата щяхме да имаме, ама сега може и да не стигне. Не знам, пичо, ще изгоря цялото гориво и ще се видим отново. Това, което правим в момента е... What? Това ми прескочи маневрата. Аз просто исках да си направя маневрата към Луната. Но играта ме прецака. Явно трябва да си го направя ръчно. Но това, което направих е влязах в орбита с лендера. А не с... Не с... Горния стейдж, както ми се искаше и сега със сигурност няма да имаме достатъчно делта ви, за да отидем до Луната. Но все пак ще пробваме. При положение, че това е тестов опит. Няма какво да губим. Както сега да се... Не насам. А така. Хоп. И ни трябва 25 секунди бърн. А чакайте, защо се преме? А така. Трябва ни да започнем на около 50 секунди. Така че сега... маневрата. Нека да я наместим малко. Точно така. Не, делта ви ще имаме. Би трябвало без проблем да отидем до Луната. Обаче... Чакайте сега да гледаме нашите енкаунтери с най-близкия ни спътник. И тук имаме апоапсис и периапсис от 150 000 км, което е супер. Смятам, че ще можем да кацнем на Луната, но със сигурност Джебадая ще остане. Завалията ще остане завинаги хванат в капан. Там това ще бъде много интересен енкаунтър, между другото. Вижте как се забаваме сега. И ще видим как Луната за пръв път се доближава до нас. Не може да бъде. О, ето я. Вижте сега. О, ето я Луната. Точно тук, онова там е Земята, не обратното. И сега трябва да видим колко близо до Луната ще отидем. What? Ще се блъснем ли? Направил съм бърн, който ще ни блъсне в Луната. Уоо, това е толкова добро. Движим се с 600 метра в секунда. Смятам, че определено няма да можем да кацнем с това количество гориво, което имаме. Но пък защо не опитаме? Нямаме какво да губим. И просто трябва да погледнем Луната. О, вижте как се приближава към нас. О, толкова е яко. Ще ни засили доста. Към себе си. 150 км, 100 км и... Продължаваме отброяването. Само 45 км. 700 метра в секунда е нашата скорост. Ще трябва до последно да пазим горивото си, т.е. примерно на около, къде я знам, 20 км от Луната да започнем да горим, за да се забавяме. Защото иначе, около 800 метра. Това е планински район. Дайте да горим малко, за да започнем да се забавяме. Най-ефикасното спиране е спирането, което се случи наведнъж. Без да спираме да използваме двигателите си. Първото ни кацане ще бъде и нощно. Няма да виждаме сянката си. Няма да имаме достатъчно гориво да кацнем въобще. Защото ако горим, спрем и горим пак, във времето, в което сме спрели, ние ще набираме скорост, т.е. част от горенето ни ще бъде безполезно. И в този момент Джебадая Кърман трябва
трябва да се тревожи. Защото ще умре. Чакайте да пробваме да го, да го спасим с... неговото джетпакче. Той се пусна. Сега... трябваше да направя, за да му излезе джетпакчето. Хайде, джебадая. Оп, така, така, така. Давай, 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 давай. Ще се спасиш. Ще се спасиш. Ще се спасиш. Няма да умреш. Рип, джебадая. Качи се нагоре. Той, за съжаление... нашия малък кърбински приятел нямаше, за съжаление, късмет. И ще трябва да се опитаме да направим ново изстрелване. Да не бе чува дявола, това излитане изглежда много по-успешно. Много по-стабилни сме. И гравитационният назаво изглежда много по-приличен начин. Също така отделянето на тези бустери беше доста по-добро. Би трябвало да излезем в полшит. Неп, гравитационният ни завой не е бил достатъчно добър. И отново най-вероятно няма да имаме достатъчно дълта виза. Мена Аплапс. Да влезем в орбита. Около планетата. А не е добра маневра. Имаме 140 към 300, което е малко повече от това, което искаме. Нека е 140 към 270, малко повече от това, което искаме. 140 към 220, малко повече. 190 към 130, доста добре. 170 към 120, перфектно. Така, това е най-кръглата орбита, която някога сме правили. Която някога ще направим. Така че ще се насочим към нея. Много агресивно ще подходим към тази орбита. Така, така, така. Ще попаднат ли двете точки една върху друга? И отговорът е не. Това сега малко ще ги раздвижим. Точно така. Както трябва са. Горението ни ще бъде 3 минути и 40 секунди. Вие не сте сериозни. Това означава, че трябва да горим на 1.20. Което е... сега. Това е много, много интересна маневра. Този двигател не е достатъчно силен. Абсолютно сигурен съм в това. Двигателят сам по себе си не е достатъчно силен за този апарат. Виждаме го съвсем ясно. И това не е хубаво. Да видим дали ще влезем в орбита този път обаче. Още е, че имаме предостатъчно делта ви, за да направим тази маневра. И това е лошо, защото ние просто не можем да фокусираме достатъчно голяма част от енергията на двигателите към това те да изстрелват нашия апарат настрани, а не нагоре. Ние сега отново можем да опитаме да летим към Луната, някъде ето тук примерно. Където да... чакайте, какво стана с тази маневра? Нещо се прецака маневрата. Ето тази маневра трябва да я махнем първо. И можем ето тук да пробваме без проблем да направим една маневра за към Луната. Не, няма да е тук, сигурно ще бъде някъде ето... Не. Не мога да хвана правилното нещо. Трябва да е някъде тук. Малко по-предпазлива. Естия съм барал това триъгълниче, не ми трябва този вектор. Трябва ми този вектор. Някъдето тук би трябвало да засечем Луната. На около четвърт от орбитата й. Не знам дали ви прави впечатление, но оп. Ето това е много добра маневра за към Луната. Периапса ни е 700 км, което е супер. Дайте да пробваме да направим тази маневра, макар че отново не смятам, че ще може да кацнем на Луната. Макар че ако успеем да кацнем, това ще е супер. Това ще означава, че можем да направим адски много работи, адски много сайенс и след това с новите ракетни части ще мислим как да спасяваме Джебадая. Тъй като той малко или много не ни е чак толкова ценен, нещо го си Джебадая е. Джебадая е любов и религия. Момент. Така, сега трябва малко да се завъртим на маневрата. Малко, оп, стоп! И след около една минута и половина, когато остават само 12 секунди до estimated burn-а, ние ще се насочим към Луната.
Ми трябва отново да нямаме никакъв проблем да достигнем луната. Проблема е да кацнем на нея. Защото бърна ни ще бъде 24 секунди. И затова нямаме никакъв проблем, в смисъл имаме достатъчно гориво. Проблемът идва, когато трябва да кацнем. Там е истинският проблем. Сега даже ще направя една хитринка. Ще гледам орбитал мапа. Ще гледам какво се случва с маневрата ни. И колко се доближава. Така. Опа. Periaps 300 000. Чакайте се. Свършени горивото ли? Не е свършило, но... Сега може да видим земята как се отдалечава от нас. Т.е. кръбън как се отдалечава от нас. И да се доближим до Луната, която идва към нас. Тя се движи своята орбита. Ой, тук усещате как ни хваща. Как ни хвана Луната. Вече сме в нейната гравитация. Подминах ли я? Подминах ли я? Не съм. Периапсис е точно тук. И ето тук трябва да направя маневра при периапсиса на Луната. Която маневра... Момент. Имам маневра в момента ли? Да. Периапсиса на Луната. Трябва да... Горим ретрогрейд. За да си уредим кацане. Всъщност, ако останем в орбита около Луната, това няма да е чак толкова лошо само по себе си. Така че нека да пробваме да изпълним тази маневра. 260 към 380. 200 метра, 6 секунди. Би трябвало да имаме достатъчно делта ви, за да го направим. Но не съм сигурен. Ще трябва да пробваме. Чакайте сега, трябва да стопираме маневрата. На правилното място. Дай. Не съм. И поне да изпълним някакъв сайенс. Ето я. Тук. Супер, така. Остават ни 10 минути. Не искаме те да станат около 3 секунди. Това е целта. 3 секунди е много хубаво нещо. Изпуснахме. Нищо, не е толкова фатално. Сочили сме се към нея и... Плък. Вече сме в орбита около Луната. Имаме още съвсем малко гориво, което смятам, че ще ни помогне да циркуляризираме маневрата си, примерно. Мога ли да си избера маневра да направим, моля? Аре, бе! Или може би вече не мога, но както и да е. Аз със сигурност тук сме изпълнили част от договора си. Орбита около Луната. И можем да изпратим вече някакви работи. Някакъв сайенс към Земята. О, ако го върнем на Земята, ще има толкова много... Но едва ли имаме достатъчно да се върнем на Земята. Дайте, сега няма да го изпращаме. Дайте да отворим тук. Да видим термометъра и мистеригото. Моето любимо мистериго. О, това ще бъде толкова много сайенс. Да погледнем мистеригото. И то е 40 сайенс. Да направим един crew report. 20 сайенс. IVA репорта направо не ми се мисли колко много ще бъде. 32. Сега ние ще влезем и нека само да погледнем колко делта ви ще ни трябва. Предполагам, че отново около 12 секунди да се върнем. Ние сме в една много странна поларна орбита около Луната, което означава, че всякаква маневра към Земята ще бъде много, много, много трудна. Ще трябва да е насам, навътре към системата. И... Айде. Или на тази страна, не съм сигурен. Опитва се. Но не може да оцелим. Не може да оцелим Земята от тази траектория. Ние можем, но ще е доста трудно. Ще трябва да е ретрогрейд. Не. Трябва да избягаме от Луната. Трябва да е ретрогрейд и да има поне нормалния вектор. За да я изправим. Ай, мазал ще пичи. Затова нека да опитаме. Нека да опитаме да не се занимаваме с глупости, просто да изпратим писънце, с което казваме два в орбита съм, помогнете ми, защото нямам достатъчно гориво да избягам и определено нямам достатъчно гориво да кацна. Дайте сега да пробваме да прегледаме стордата.
нека да я изпратим. 32, Science. О, не забравил съм антена! Ами, пичуи, това е фейл епизода за днес. Изпратихме кораб в пряк орбита около Луната. Нашия прекрасен лендър, който би трябвало да може да се приземи на Луната без никакъв проблем. Но забравихме да му сложим антена. И поради тази... Вижте колко Луната не се променя като големина. Въпреки, че отиваме супер... Ей, чак сега започна да се променя, вижте. Но колкото по-близо се доближаваме до корабчето, няма никаква разлика. Надявам се следващия път, пичо, вече да имаме необходимата технология да кацнем на Луната или просто да го направя по-добре. Аз бях Преславито Трик Иванов. Не забравяйте да оставите лайкче на клипчето и до скоро!